Следва рубриката ни Алгоритъм за успешни мъже и след големия ви интерес и отзвука на темата за женската изневяра, днес ще обърнем внимание и на господата, защо те поглеждат страни, как да го правят качествено. Ще разберем от психотерапевта Димитрина Митрева. Здравей, добре дошла, Дими. Здравей, Криси, благодаря. С едно уточнение, че аз съм супер сериозно против всякакви изневери, било то мъжки или женски, и въобще не искам да им даваш съвети на господата как да се прикриват и как да го правят по-умело. Ама хайде, в името на, не знам, всеобщото благо да го направим. Да, да, да. Всъщност това само единствено показва, че имаш добра, сигурна привързаност. Защото, както уточнихме миналия път, в основата на изневерите всъщност стои една амбивалентна или несигурна, избягваща привързаност. Това е в основата на хората, които чисто като характер. Защото в първите си месеци от живота те не са получили добра връзка с майката, не са имали възможност да се свържат емоционално с нея. И от тук идва тази склонност към изневяра, към смяна на обекта отново и отново и отново. И това усещане на хората, които изневеряват, се нещо не им достига в партньора. Все още нещо, а всъщност дълбоко в себе си то няма как да им достигне, защото те се стремят към своята майка и към нейната грижа и топлина, която не са получили тогава. Може и да получават днес, но това, което се е случило, не може да се върне. Ама едно е да не ти достига и да прекратяваш след определен не много продължителен период от време връзката. Друго е да имаш паралелни отношения с няколко жени. Нали? Всъщност, това е дефиницията на изневяра. Да, да. И в двата случая говорим за проблеми с привързаността. Mm-hmm. И при първия, и при втория. Просто при втория тип е вече съвсем така... там говорим вече за амбивалентна привързаност. За хора, които искат и едното, искат и другото. Начинът, по който не могат да се решат. Освен това, много характерно за мъжката изневяра е, че те трудно пускат единия клон. Тоест, хубаво е да имат една опора. За тях е много важно да са сигурни. Една от причините на практика, поради която мъжете изневерявате, че искат да са сигурни, че всичко с другия партньор ще се получи и тогава вече да си тръгнат от този, с който са. А друг път въобще няма такива намерения. Това е просто начин да си повдигнат самооценката, това е просто начин да потърсят това, което не им достига и така нататък. Понеже преди две седмици обърнахме внимание на признаците, които издават това, че жената има паралелна връзка, че изневерява. При господата, кои са индикаторите, че това се случва? Много често, както горе-долу и при жените, едно такова спонтанно започване, спонтанно мъжа започва да й обръща внимание на външността си, нещо, което не е било характерно за него. Изведнъж си купува нови дрехи. Изведнъж мъже, които не забелязват, например, с какви чорапи ходят, с какво бельо ходят, започват да отдават голямо значение за това. И това много се забелязва от партньорките им. Изведнъж започват да си буквално да си купуват ново бельо. Това е също много характерно за мъжете. Въобще някакси цялост на грижа за външния вид. Ако преди това тяхната партньорка е трябвало да ги подсети, че трябва да се пострижат или някакви такива елементарни неща, да си купят парфюм. Изведнъж и това започва да го правят някак от само себе си, и то с много голям ентусиазъм. Друго, по което се забелязва, че много продължително се задържат пред огледалото. Много жени, на които мъжете им изневеряват, споделят за това. Тоест, говорим за човек, за който не е имал такъв тип поведение преди това, нали? Не за мъж, който по принцип си е суетен по природа. Това е едно нещо, което така, може би, първо много очевидно се забелязва. Другото, разбира се, са паролите на телефона, честото ровене в телефона, странното поведение, начинът, по който оставянето на телефона е така покрит, смисъл не е обърнат нагоре, нали, без да се вижда всъщност какво телефон се без случва. Звук, например. Да, телефон без звук. Примерно, жените често питат такива ситуации, но защо си спира звука на още нещо, което не е било модел преди това? И те започват да измислят всякакви причини. Уж логични, но същевременно жената стои с една идея и още въпроси, ама как така и защо? Чести закъснявания от работа. Изключително зачестяват командировките при мъжете, които започнат да изневеряват. Чести такива ситуации спонтанно възникнали, в които нещо трябва да се свърши през работата. Мъжете много се оправдават със служебни ангажименти, когато започнат да изневеряват. Някакви служебни събития, на които всъщност уж са общи, но по някаква причина жената не може да присъства на тях. Винаги се намира оправдание. Някакви мъжки рождени дни. Доколко те се състоят или не, това е отделен въпрос. Мъжете не са много добри в това да скрият изневярата си. Точно това ще да те попитам, ако трябва да сравним мъжете и жените,
жените, кои са по-добри в замаскирането на паралелните отношения? О, изключително голяма разлика има в начина, по който това се случва, защото жените го правят много качествено. Под качествено имам предвид, че го правят така, че да запазят достоинството на партньора, така че той да не се усъмни, доколкото това им е възможно, разбира се. А мъжете някакси недообмислят много добре версиите си. Те не успяват много добре да го скрият. Това е напълно обяснимо, защото мъжки и женския мозък функционира по различен начин. Мъжът успява да разпределя енергията си само в една посока, максимум в две. Докато жената може да разпределя психичната си енергия на много фронтове. Това е свързано и с нейното майчинство, с способността е да лавира между това да бъде майка, да бъде съпруга, с чисто генетични дадености, които жената има. И затова една жена много добре може да подреди изневярата, така че тя да бъде добре замаскирана, да бъде обмислена. Ако каже, че отива на женски рожден ден, това да бъде потвърдено. Докато при мъжа няма такъв тип мислене много често. Не защото мъжете са по-глупави в никакъв случай. Мъжете са много умни и интелигентни същества, просто нямат капацитет да разпределят психичната си енергия по този начин. Но нещо друго, по което много започва да личи мъжката изневяра, преди обаче да има консумация, когато нещата са на ниво флирт. Много зачестяват сексуалните контакти с официалната партньорка. Зачестяват? Да, зачестяват. Интересно. Всички жени до този момент, които са идвали в кабинета ми и при които е ставало въпрос за изневяра от страна на техните партньори, мъже, са споделяли за един такъв момент. Между другото, това е нещо, което много заблуждава жената. Жените, когато започнат да се съмняват и в един момент мъжът им, нали, партньорът им, започне много да ги желае сексуално и така изведнъж започва да има много сексуална енергия, а те в този момент си казват, аз сигурно се заблуждавам, нали, той иначе. А това е точно момента, в който той генерира тази сексуална енергия, заради обекта, който има. Не може да се консумира това. Дали защото е в период на флирт, дали заради нещо свързано с неговата съвест. И в този момент той е много активен. Докато в един момент това рязко спира. Това е момента, в който сексуалната енергия се премества на другото място. И това е нещо, по което жените може да разберат и да се усетят. Но така или иначе, много жени не искат да го направят. Те виждат тези сигнали, но сякаш не ги забелязват. Това е защитен механизъм. Нарича се изтласкване, отричане и... Защо го правим? За да съхраним собствената си психика и едни отношения, които не са наред? Да, да се съхрани егото. Защото ако жената разбере, най-вероятно ще трябва да има някакви последствия. Може би тя не е готова да случи тези последствия, да ги реализира. Може би трябва да си тръгне. И все едни такива неща, които... Може би жената не иска, не е готова. Други хора имат такъв модел по принцип на поведение. Те принципно функционират през изтласкването и така се справят с всичко, което е в тяхната реалност. Забутват го някъде, затварят го в един шкаф, ще му мислят друг път по друго време. И така, и просто някакси се държат, сякаш не забелязват всичко това. Има едно, другото, което мъжете правят, всъщност те много започват да предизвикват скандали. Това също е много характерно. Това го спомена и когато говорихме за женската изневяра. Да, за женската изневяра също. Един вид да си докажеш на себе си, че партньора не е съвършен и да му покажеш и на него през скандала, че ти не си щастлив, че нещо ти липсва. По-скоро да оправдаеш себе си за това, че правиш нещо такова. Имаш нужда от оправдание. И тогава си казваш, о, ми да, тя всъщност... Сега това е много банално, което го казвам. Жена ми не готви добре. Ами всъщност тя може би, нали, е малко заядлива. Ами тя не ме кара да се чувствам достатъчно желан. И тогава вече, не че тези неща може и да не са така, но как така до един момент, всъщност основният въпрос, който жените в този момент не си задават, как така до един момент това е било така? Тоест това не са нови неща. Тези хора са се харесали по този начин. И от един момент нататък това става страхотен проблем. Тоест, това не са нови характеристики на партньора. Те винаги са били част от него. Интересното е кой е този момент. Това обикновено е момента около изневярата. Тогава изневеряващия мъж има нуждата да намери много причини, за да си обясни това. Тоест, по-скоро да оправдае себе си. И тогава намира всякакви дребни косури, предизвиква всякакви скандали, прави всичко възможно да предизвика тази жена. Мъжете много трудно взимат такива решения. Те много трудно се оттеглят. Даже на мен ми се случва в моята практика. И мъже и жени да ми казват едно и също. Нали, аз правя всичко възможно да го предизвикам, пък той продължава да стои. Нали. Или пък жена, тя става още по-перфектна, тя започва да ми готви още по-вкусно, тя започва още повече да се грижи за мен. Нали, това е изключителен конфликт, защото мъжете трудно взимат решение и много
трудно биха решили да си тръгнат. Обикновено жената, която е много емоционална, в един момент не издържа. Било то съзнателно или несъзнателно, осъзнавайки какво се случва. И по-скоро странното е, че при такива изневери жената приключва отношения, а не мъжа, който изневерява. А може ли да бъде предотвратена изневярата? Има ли въобще такава формула? Можеш ли да направиш нещо така, че да партньора да няма потребност от това? Това, което жената може да направи, което, нали, е така една от препоръките, но това много зависи пак от това доколко, нали, личностовата структура на жената, да стане перфектната съпруга. Mm-hmm. Никакъв случай да не показва, че знае това. Да започне да дава всичко на мъжа и да го обгрижва, за да може тогава той да се оттегли и да си каже: аз тук всъщност получавам всичко нужно. Обикновено мъже, които си тръгват от своите партньорки заради изневяра, не оцеляват много в другата връзка. Максималният период е около 2 години. И ще ти кажа защо. Защото когато си избира любовницата от страна на мъжа, тя се избира на базата на недостатъците, които основната партньорка има. Тоест, ако основната партньорка не е много сексуално активна, той ще избере любовница на този принцип. Ако основната партньорка не говори много с него, няма добра комуникация, той ще избере партньорка на този принцип. Но всички останали звена няма да отговарят на неговите изисквания, най-вероятно. Разбираш ли? И тогава, когато жената си тръгне, т.е. основната жена в живота му си тръгне, тази второстепенната в ролята на любовницата, в един момент тя ще присъства там в цялата си цялост. Тогава много негови потребности, като някой, който да го нахрани, някой, който да поговори с него, някой, който да направи някакви други неща за него, няма да го има. И тогава той ще осъзнае, че тази партньорка е избрана на базата на един или два критерия. Като допълваща всъщност основния партньор. Тя допълва някакъв недостиг, който основния партньор има. Аз винаги се чудя за мотивите. Спомена, че много често се дължи на проблем с привързаността, на някакви проблеми с връзката с майката в детска възраст, любов, нужда от любов или чисто задоволяване на физически нужди е мъжката изневяра? И едното, и другото. Много зависи от мъжа. Общо взето, аз не бих ги разделила много крайно нещата. Нали? При мъжете е само през физически нужди, а при жените е само емоционални изневяра. Не, няма такова нещо. Много зависи от личността. Понякога мъжете в действителност изневеряват точно с цел да задоволят някакви свои емоционални нужди, да се почувстват значими в очите на някоя жена. Тя да ги накара да се почувстват като невероятни супермени, на които се справят перфектно с всичко. Повдигат им самооценката. Друг път изневеряват просто защото чисто в сексуален аспект нещо не им достига. Много честа причина за мъжките изневери, няма как да не го спомена, това е порното. То много променя представата на мъжа за това какво да очаква. Нещо повече. Много мъже споделят за това как този тип забавление или отпускане от напрежението, всъщност това постоянно сменяне, защото, нали, сменяне на партньорки там, нали, мъж, който е с различни жени, това много започва да ги вълнува. В един момент те имат нуждата срещу тях чисто визуално да стои различен човек. Разбира се, това вече прераства в една зависимост по-скоро. Даже не гледат два пъти един и същи филм, точно заради идеята за това разнообразие. Общо взето, мозъка им започва да функционира по съвсем различен начин и те започват да имат друга концепция за интимността, за сексуалността. И разбира се, започват да имат нереалистични очаквания, защото това, което в киното се заснема цял ден с няколко дубъла, те очакват да се случи в рамките на един час, което на практика в реалността е напълно невъзможно. Преди маничко, като каза съвест, веднага в главата ми изникна въпроса, има ли мъжка съвест, що се отнася до изневерите? Мислят ли го? Могат ли да се чувстват гузни по някакъв негативен начин, след като са изневерили мъжете? Или общо взето го забравят на секундата това чувство? Не, някои да, някои се чувстват гузни и виновни, други не. Много зависи от мъжа. Много зависи от поведението на жената от среща. Тя ако стане такава невростична, хистерична, ако постоянно им крещи, те тогава още повече си казва: да, аз, нали, постъпвам правилно, тук тази жена не се търпи, нали, добре, че си имам друга. Ако обаче тя започне да се държи по един съвсем различен подкрепящ начин, тогава вече вината им скача двойно. И тук идват странните мъжки прояви, които също са индикатори. Изведнъж без никаква причина мъж, който
няма навика да подарява цветя, който до вчера се е изкарал с жена си, изведнъж подарява цветя, прави някакви жестове за нея, те се появяват от нищото, има едно амбивалентно поведение, единия ден е мил, подарява и нещо, следващия ден е агресивен и упреква за това, това, това и това и за какво ли още не обвинява за всичко. Така че има малко амбивалентност в поведението на изневеряващия мъж, особено по какво има и амбивалентна привързаност. Спомена, че мъжът не пуска основната си партньорка, докато не срещне жена, която да му импонира или поне да притежава качества, които той търси. В какъв момент обаче любовницата, която е просто забавление в сексуално отношение, е достойна да бъде приятелка, да бъде съпруга? Според мен само и единствено, когато основната жена абдикира. Mm-hmm. Основната жена може да абдикира по най-различни причини. Да стане твърди хистерична, да започне да вдига скандали, да понижи самооценката си и да се държи абсолютно като губеща в ситуацията. Или просто да каже, че не иска да има такива отношения, защото има добра привързаност и просто да помоли мъжа да си тръгне от живота й. Така че аз мисля, че второстепенната жена има шансове само единствено, когато основната жена абдикира. Мисля, че когато жената иска да задържи мъжа, тя може да го направи. Въпросът е, иска ли тя да задържи такъв мъж? Прощава ли се изневяра? Можеш ли да преглътнеш това предателство? Много зависи. Има жени, които прощават. По-лесно прощават тези, които са склонни. Защото и те има да хора, изневеряват, така ли? Да, има хора. Ето, нали, видя се в гримьорната, как всъщност това за някои хора е съвсем нормално. Така че има хора, за които когато това е нормално и когато е приемлемо, те са склонни да кажат да, то се случва. Струва ми се, че мъжете смятат, че на тях всичко им е позволено, но тяхната партньорка няма право да изневерява. Има и такава тенденция. Това са тези изключително ревниви мъже, чиято ревност се базира на това, че всъщност те се страхуват партньорката им да не прави всички от тези неща, които те правят и в един момент започва да я ревнуват и от въздуха. Mm-hmm. Това е друг индикатор, по който жената да си зададе въпрос. Този човек изневерява ли ми, ако той я ревнува от всичко, ако вижда някакви схеми всякакви в нейното поведение? Това е проекция на неговия начин на мислене и на неговото поведение, на собственото му поведение. И в заключение, ако трябва да кажем на мъжете как, освен за да се запази достоинството на тяхната партньорка, как се изневерява качествено, какво искаш да кажеш финално? Аз имам така вътрешни съпротиви да дам този съвет. Да, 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 но така или иначе, нали сме обявили тази рубрика в помощ на мъжетата, ако го правят, да го правят качествено. Как се изневерява качествено, като мъжете взимат пример от женските изневери, като разпределят психичната си енергия в много посоки. И като не позволяват да им проличи през тези неща, като не позволяват да им проличи, като нямат амбивалентно поведение и дори да изневеряват, да имат добро поведение вкъщи. Защото, честно казано, много жени самата изневяра не ги засяга. Има такива жени. Те казват, за мен е важно да се държи добре с мен, да се държи добре с децата, да се държи добре в семейството, да участва финансово, да прави това, това и това. Оттам нататък може и да изневерява. Така че, ако те имат едно адекватно поведение, може би няма да бъде чак толкова очевидни техните изневери. Така че, мъже, изневерявайте разумно. Дими, благодаря ти. Психотерапевта Димитрина Митрева за мъжките изневери в